Здравейте, YouTube, аз съм Метачу. Аз съм Тихо при мен Тихомир Крафт. И както го познате по VBOX профила, регистрацията, Тихомир Долна 1, 2, 3. Да, да го в момента играем Майнкрафт в моето оцеляване и в момента се опитваме да намерим диаманти, което малко вероятно, защото копам на 6-ти, той на 11-ти. Виждате му имате, в момента копам кол. И така. Значи, трябва сега да се спукате от, в коментарите, се спукате от смях. А, не сега, имам предвид като стане по-смешно. Ако стане, защото сега не е смешно. И бабата на Тихомир павля на стаята и трябваше да спра клипа на пауза. Да бе, лъжи! Да бе, как ще лъжа бе? Запомниш, че спрях на пауза клипа. Да бе, викаш, нещо нямам, нямаш прах да снимам. Аз викам, сигурно нямаш памет, той вика да. Той няма памет, вижте какъв е прост. Просто не може да си купи една малко памет. Тихомир, ти не можеш да си купиш нов компютър. Какво? Ти не можеш да си купиш нов компютър. За какво ми е нов компютър? Той ми върши чудесна работа. Като виждам как ти забива. Какво ми забива, бе? Целият компютър като хостваш сервер, на мен, що не ми забива. Аз да си купа малко памет. Знаеш колко пари струва някъде към... Не съм сигурен точно колко пари струва. 8 гига... Диаманти! Да бе. Не, наистина намерих диаманти. Абе, диаманти. Не, наистина намерих диаманти, честно ти кам. Абе, гледай как бъзгай. Телепортирай се до мен, искам да се телепортираш до мен. Да съем диаманта. Къде е са? Телепортирай се, телепортирай се. Е, сега ще доча малко. Диаманти, хора, виждате, намерих диаманти. Това е просто велико. Съм си още в четвърти епизод, вече имаме диаманти. И то 7 диаманта на един път. Леле. Абе 7, абе. 7 диаманта са, бе. Само ме дразнища пак. Къя бе, къде са? Къде са? Чакай, мръдни се. Не, аз ги изкупах, ебаци пока. Само се изкупа е редстоун. Ей, за мене! Аз го събирам за XP. И за редстоун лампи. Ето, виж. Добре. И на 6 се откриват, по принцип и на 6, и на 11 се откриват диаманти. И на 12 също, няма значение. О, намерих пещеричка, супер. Еква, не, всъщност не пещеричка. Добре, диамантите вече те подсигуриха, че повече руди ще вземеш от мен. Да, ако не знаете, ние просто... Еква, той дойде в мен, веднага в моята мина, защото е педал. Нещото. Видя гол ти, то гол си е мой, пичко! Ама аз го взех, нали? За теб, педала на теб. Тя да те знаят, ние започнахме да, такова, да се състезаваме за роди, кой събере най-ново роди, за да намериме повече роди. И накрая ще разбереме кой повече, естествено, защото аз съм най-добрия. Няма значение какви са ни родите, просто да са повече. Затова събираме и кола, ама аз го събирам и за XP. О, за XP ли ме, пичко? Повече за XP. Го забирам. Ти кой левел си? 29. Добър, е, само ще изкупа едно... не ми даде XP. Само да ми даде малко XP и ставам 30. Едно правоъгълниче. Ти си педарас. Да, да. Който стане 30 лева педарас. Ти. Абе, мани се бе, педаруга. Ти си там... За твой. Аз копам по 3, ти по 2. Не ми, по-хубо по 2. Не, видя ли аз намери една диамантите. Fuck it. Еее, ще имам гравел. Мен свършвам и тази кирка и се прибирам за един кой повече руди е събрал. Ако стигне толкова. Сега ще ходя само да си взема другите руди отзад. Какво се заповикаш по дяволите, защото ти педерас ли? Не, защото си гей. Пичка неща са, нали?
Мя, че съм пич, пич съм, ама ти си куро. А, колко куплета каза, бе? Всичките. Да, бе, бъдикаш ли? Да, бе. Изкарах петица, да. Някакво стихотворение. Първи път ме изпитаха и изкарах двойка. Чот не го знаех, естествено. Ти ли дигна лево? Да, кой друг? И аз дигнах един. Е, са 6 лево дигнах. На всеки 5 лево ти се чува такова, нали знаеш? Да, да. Се чува един звук. Викам, опаси кой викам, а нещо блестящо ми се щупи криката. О май гад! Ако е това блестящото? Не знам, си чита на кирка. Не бе, още диаманти! Да бе. Не, ще виж, о ма гъл е, ще бангра бе, ау. Чакай бе, махни се, моля те бе. Наистина, умолявам те да се махнеш. Верно има диаманти, бати пичката. Бати пичката. Добре. Той вече яко се подсигури с диаманти. Да, естествено. Чакам ти да дойдеш и... Си чита една кирка, само... Не бе, моля те, отидиш в къщата, просто телепортирай до мен и нагоре само. Е, тука, като минеш, си готов. Добре, отивам до къщата, да се оставя айтемите и... Не се телепорти още, ста ли? Постоянно се телепортвам. Имам чувството, че след малко ще наближим един равнин. Или поне пещера. Защото има много зомбита, които чувам. Така гледаме метал чу. Така, тук е пичката. Добре бе, добре бе, бот. Кво е? Добре. Кво е? По-добре, бе. Добре, само чупиш и всички те падат и... Колко диаманти имаш? 13. О, си направим по 2 диамантни клики. Да. Супер. И си, о, мога да направим такова, бе. Да, знам, аз точно това си мислех. О, супер, аз си енчахам нещо на... Само трябва да намериме... На 5 омага, къде съм? Ние сме под водата и намерих такова островче, на което може да оцеляваме. Сървър, намери сървър. Не, тя да каже survival island. Ако искаш да се разделиме? Защо? Аз нямам кирка, аз чакам тебе да свърши. О, аз знаеш колко е, на мен ми е на зелено. Право си кой у вас? У нас. И надявам се този епизод да е мъничек, защото... Вижте, намерихме диаманти, мога да го кръста просто диаманти. И атай и диаманти да ходи качко на. Не, няма на теб, не ти се доверявам. И без това ще смятаме колко сме намерили. Аре бе! Не! Дай ми! Нищо няма ти дам. Дай ми! Аре човек, дай какво не ги кача горе. Аре бе! Голем си гей, престани! Така ми си иска. Аре дай ми ги да ходи кача горе. Абе няма да ти дам нищо, е! Виж какъв е педерас. После ще ти ги дам, после като свършим с епизода. Дай да на... Абе, след дай да 5 минути. 5 минути и свършваме епизода, сега е 10. 3 и 10, Тихомир. Сега ще пробвам да намеря за 5 минути още диаманти, ще ходим горе. Няма да намериш. Ако намера... Е, няма... Може да не намеря, а може да намеря, така че... Но не даде да лафиш. Някъде под мен мога да има диаманти, е така копай. Копай надолу, ако имаш кирка. Ми не, нямам кирка. Е, аз нямам. Нямам да ти дам. Маси, имам иначе. Имам да една камена. А, имаш ли лопата, имаш, нали? Нямам. А, имаш ли торчове? Имам. Добре, на тия такива работи. На тия ходи се качва и горе да ги оставаш там. Че аз нямам място. И са тебе, ти ще ме напълниш, бе, пичко. Ебо. Значи го чупа 1 000 000 век. Направо. Ева ти дам някой раз.
О, дай диамантите, пора да ги кача. Дай диамантите! Не, не. Диамантите ще са у мен. Обаче ще бърка курди. Да ще бърках името. И координатите там другите глупости. Така, дами и господа. И за какво си приел стълби? Ти тъп ли си? Аз ли бе? Стълби, защото ми трябваха. Помниш? Помниш, помниш? И без това имаме супер много кобълстоин. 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 Са, така. Са, поне съм много любопитен дали има нещо тук. Да. О, мерси за експито, е! Поеми си експито, на кейс. Ена ти, така, редстоунче. И той си е по-слал хака със сигурност. Къде си, бе? Тук съм. Не, те виждам. Имам чувството, че си невидим. Аз съм невидим. А що? Не се пак ще излене, пак ще влине. Наближаваме зомбитата, затова наклонявам дали ще намеря. Виждам ли те? Видиш ли се? Да, виждам те. Ей, Росен, мол ми е звънял да играем Майнкрафт, ей, той ми е звънял пичката. Заражи го, Росен, бе! Добър. Отъфъл, Заро е на линия. Заеби го, Заро е. Смени ли ще играш ли с Заро или с кой си християн ли с... О, мага, бе! Ще те затворя. Чакай, че е спорен. Ало, Росен е! О, дра! Кой става? Те, бе, към! Ай, че! Леле! Още го ще, аз му кача снима клип, чай. Добре. Само некои казва. Кво стави само с... Лава! У дяволите! Лава! Апа, Росене, метал, че тук нещо се прецъка. А, са, умирай. Никога. Росене! А тук си, кай е здравей на V-Box? Не, на YouTube. Какво? На YouTube. Кажи здравей на YouTube. Ще се хилна. Довиждане. Не, кажи верно. Ей, читър! Какво? Не съм... Не се таков, не можах аз. Той тък му ми спря, викам, ще се хилна и... Кажи задъра YouTube. Хай YouTube. О, мага! Да, на много добре. На български в YouTube. Супер. Потъплива, човек. Да, аз винаги там си качвам, човек. Даже аз повече там качвам. Вече. Само изкопах едно купче и изведнъж намерих гол. Аз си намерих Майнкрафт си. Окей. Аки доки, май френд. И той има един човек от мен. Я го пърти, по ще го играе малко. Не казвай как се казва, нито такой. Не дей да кажеш такова. Майнкрафта ти не кажа, на каква резолюция играеш на Майнкрафта? Малка? Аз ли? Да. Ами аз просто не съм в момента на фулскрин. Аз съм на фулскрин и на аз в момента не съм, защото снимам. Сървър е мой, понеже... Абе, какъв сървър? Аз го поддържам то сървър, я умирай в копите. Какво? Кой в къща да се телепортирам, че това не ги знам. Координатите. Ой, ясно. Да, Росен, не намерих 13 диаманта. Е, много малко. За една права черта, не съм завивал никъде. Ай, в къщата съм, идвай. Екстрей, ще допускаш го? Не, аз нямам екстрей. Това е проблема. Не е проблема, така. Само, ти хомира, оставаме всичките роди тук, аре си направим тук да си ни родите. Какво, Росене, ти ли го поддържаш сървъра? Да, ма няма да го дам, защото искам си игра сам. Чао, възикам се. На мен ще ми го дадеш, али знаеш? Да. Не. На мен ще го дадеш, нали знаеш? Да. О, ти си ми обещал нещо, ама... Ма какво? Днеска в чище нещо ми обеща, а? Това не беше ли запи... Кво стана нещо, а? Е, това е за PSP-то. Ама не е за PSP-то, нещо ми обясна.
Обясни друг. Какво? Ома фъга. Каза, че ще направиш някакъв сървър и ще ми дадеш IP-то. Имаме за 4 кирки и за и една тако, и една опатка да си направим диаматър, ама няма си правим. Какъв филм си гледал пак, бе? Какво, какво съм гледал вас, пичко? Ааа, как е поличката? Как искаш да е педарас? Стига си ме изяла! Аре, върни ги, педарас! Ама, страх ме да не ги вземеш. Абе, спокойно бе, човек. Добре, аре, оставам ги. Искам само да ви е 7 диаманта. А, не, не са 7, аз в момента ще правя кирки зек по 3 на двамата. Ох, по 3 пък аз ще правя. Аз си го направих така, все едно искам да си игра синглплеера, ама тук може да слагам и геймод и да съм нормално. Така. Аз си оставам кирката в честа за Руди. Аз си взимам малко храна. Еми, ако искаш да спираме епизода и тия го посетам. Още не съм стигнал до чипсовете екстра, които са два, а в момента ям някакъв... Снакс. Да, каза се гризли. Снакс гризли. Да. О, знам го, да. А още не съм го изял. Един час го ям. Той е много голям. Знам. Ако е за това, което си мисля. Да, същия. Как прозвуча? Той е много голям. Майка ти, от кой е болна, бе? Та не беше на даска. А, цял седмица. Оу, няма да замества никой, нали? Да. О, утре им пак свободен час. Яко. О, яко. Кайди на майка ти да си седи по цял ден е така у вас. Ама, да такова. Нали да и плащат, ама да си седи от тех. Еми, много ясно. Това ще бъде яко. Ой, какво е така работа да работа, да ни дават бари без да си седе у нас просто. Еми отпуска платено. Ма това не е ясно, ама. Ма постоянно не е отпуска. Е, постоянно е. Ей, прасе, това прасе се е гличнал. Ангеле! Кво е? Аз спираме клипа, искаш? Ами може след 5 минути. Бъдгам се. Хай 19. Ми може сега след 2 секунди. Само добре, едно прасенце. Прасенце хубаво! Искаш ли да мреш? Искаш на място. Само ми и казвайте чао на YouTube, защото аз се затварям след 3, 2, 1, bye. Bye.